Мерси, мерси много, Поли. Благодарим ти много. Надявам се наистина да се получи така, както го виждаш и ти. А сега нека не се бавим повече. Да приветстваме и първия ни лектор за едно добро начало. Директор на направление публична администрация в Хюлет Пакърт, госпожа Саша Безуханова. Здравейте! Добър избор сте направили съботната си сутрин. Днес чувате ли ме, че... Много се радвам, че ме поканихте да говоря на вашата стартъп конференция. Окей ли е технологията или има нещо още да направим? Мислех си какво би било интересно да кажа в рамките на тази наша среща. Вие ще видите днес и утре едни от водещите хора, които създадоха стартъп бизнес средата в България и които могат да ви дадат съвсем практични съвети за това какво значи да стартираш компания. Вие го учите, вероятно някои от вас го живеят, но ми се струва, че когато говорим за старта, е много важно ние да виждаме всичките му аспекти. Вие сте на 20 и на 25 и аз се върнах към моя старт в живота и ще ви разкажа какво на мен ми се случи, когато бях на вашите години. Това беше едно съвсем различно време, време в което някой решаваше за нас какъв да бъде старта ни и къде да бъде той. Време, в което със сигурност ние не сме били по-малко щастливи и по-малко вдъхновени от вас, но възможностите, регламента, аксиомите на живота бяха различни. Аз си мислех на 20, че знам как ще протече живота ми, като в армията, с нашивки. Ще имам своето висше образование, след това ще започна работа в един научен институт, ще стана научен сътрудник, кандидат на науките, ще направя според таланта си някои умерено значими открития в IT индустрията и ще се пенсионирам в българска среда с малък хоризонт на развитие, който социалистическа България в рамките на социалистическата икономическа групировка създаваше като възможност. Така си мислех аз на 20, така си мислехме ние на 20. Тогава понятието предприемачество не съществуваше в терминологията на живота ни, защото България нямаше предприемаческа култура. Истината обаче е, че през 1989 година старта се случи и рестарта се случи. Всъщност това е момента, в който цяла България беше един голям стартъп. Във всичките аспекти, за които си помислите, и трябва да ви уверя, че всички ние бяхме много по-малко подготвени. Аз бях завършила електронна техника и работех като научен сътрудник в един институт по изчислителна техника, много важен за времето си тогава. Бях един от първите четирима програмисти на Си и изкарвах допълнително пари, като обучавах хора от цяла България, заедно с моите колеги, за това как се програмира на този много авангарден за времето си език.
Знаех обаче вътрешно някъде в себе си, че това не е пътя, който искам да вървя до края на живота си, защото не бях човека за пред компютъра и не това носеше и ми даваше енергията да вървя напред. Моите родители не бяха членове на комунистическата партия и затова всъщност аз не можех да се запиша да уча, когато исках външна търговия. Това беше моето желание като момиче. Аз си мислех, че когато човек владее езици и също така има... Аз завърших със златен медал немска гимназия. Има управление върху живота си. Оказва се, че има още един фактор и той е външен. Започнах да уча електроника и така се озовах всъщност въобще в инженерната и в професията на информационни технологии. От днешна гледна точка не съжалявам. От днешна гледна точка на опита си знам, че нищо, което ти се случва в живота, не е случайно. И няма знание, което е излишно. И дори ти в един момент да не можеш да оцениш какво и как смисъла на това да създадеш някакъв нов контакт или някакво ново знание, идва момент, в който то се връща при теб. Дойде промяната, за която ви казах, и тогава всъщност пред България се отвориха нови възможности. Пред мен в моя професионален път също се отвориха нови. Поканиха ме и започнах работа в една немска компания за медицинска техника. Тя се казва Хелиге. И за тези, които не знаят какво е Хелиге, това е както Ксерокс е за името Ксерокс, е нарицателно за копирна техника, така Хелиге е нарицателно за електрокардиографска техника. След 3 месеца след старта ми, аз започнах като търговец, дойде, годината беше 90-та, дойде нашия регионален директор, с който ние не се бяхме виждали наживо, бяхме говорили по телефон и факсове тогава бяха комуникационното средство. И ми каза, Саша, искаш ли да оглавиш офиса? И аз му казах, аз нямам бизнес образование, икономическо. Не съм продала нищо в живота си, аз съм един инженер. Той каза, тебе те бива, обаче ти не носиш мисленето на старото време. Ние ще ти помагаме да се научиш как се прави тая работа. Това беше повратният момент в моя живот. Това беше един момент, в който Господ ми даде шанс да се кача на ниво, на което може би не бих могла, ако вървях по класическия път. И аз знам, че всеки човек има такива моменти в живота. Трябва обаче да си готов за тях. Трябва да ги подготвиш с стъпките, които правиш преди това. И тези стъпки имат различни измерения. Разбира се, че образованието е основният фундамент и аз искам и ще говоря с вас за това какво е образованието. Но също така комфорта ви на човек, който има самочувствие и свободата, която си позволявате, са фактори за това вие да можете да видите момента, когато той дойде при вас. На следващата година аз станах sales manager номер 1 в Източна Европа и на третата година моите колеги, те бяха 7-8 човека тогава, ние направихме първата частна амбулатория, която беше едновременно шоурум и също така тренинг център и база за продажби на нашата техника. И ако говорим за това как проектираме тези перспективи спрямо днешна гледна точка,
Това е предприемаческия аспект в една корпоративна среда. Вие можете да сте предприемач в всяко битие в живота си. Много е важно да имате предприемаческа нагласа и предприемаческа култура, за да можете да създавате средата, да създавате възможности, да бъдете новатори. Ако се връщаме към тази романтична така, част от моя живот, който след това продължи други задачи, вероятно много от вас знаят, че аз работя вече 20 години в HP. Всъщност аз създадох офиса на HP в България. Днес за Hewlett Packard работят над 5000 души тук. И тази история на HP сама по себе си в България е една така сериозна предприемаческа легенда. Защото HP нямаше своя официална дейност и когато в 1997 година решиха да направят, оглеждаха всъщност региона, бяха взели решение да направят офиси във всички околни държави. България въобще не беше в групата. 1997 година е годината на голямата финансова криза в България. Хиперинфлацията, в която ние сутрин отивахме на работа и си взимахме заплатите в кашони веднъж месечно и тичахме да ги обменяме в Change бюрото. Това беше годината, в която аз ръководех по това време една компания S&T, която беше ексклузивен дистрибутор на HP. Годината, в която всъщност решението за България не беше така съпосочено с това за нашите околни държави. И тогава аз се качих на самолета и се срещнах с генералния директор на региона и му казах, ела за един ден в България, за да ти покажем какво и как ние сме направили и какви възможности има. Сигурно това беше най-абсурдният ден и момент, в който човек можеше да продава в България. Въпреки това, понеже ние вярвахме и бяхме убедени с колегите ми, че има перспектива, че има история отвъд видимото, отвъд конюнктурата край нас, то се случи. И се случи не защото този опитен човек, който игра голяма роля в развитието на Hewlett Packard в един голям регион, той управляваше 108 държави, не защото той нямаше обективна оценка за това каква е средата ни. Както и Поли каза, той дойде и видя едни мотивирани хора, едни хора, които знаеха на къде отиват и всъщност повярва на нас. Повярва на това, че ние носим енергията да създаваме отвъд конюнктурата, да създаваме отвъд средата, да променяме конюнктурата. Това е също предприемачески дух. И ако вие днес много ще говорите за предприемачеството в контекст на бизнес образование, на механизми за това да достъпвате фондове, на това как да създавате мрежи от контакти, които да ви позволят да бъдете успешни и да лансирате своите идеи. Ще говорите за това как се печелят пари, но на мене ми се иска в този половин час, който аз ще говоря с вас, ние да говорим за един друг аспект на успеха, който дава трайната устойчивост на това ние да живеем уважаван живот и да бъдем самоуважаващи се хора. Защото не е само важно вие да имате много пари, много е важно вие да бъдете пълноценни, щастливи и уважавани хора и това е нещо, което трябва да се отработва във всеки един ден.
Ще се върна на моята история, ако ви е интересна. Но искам да ви кажа, понеже сме в храм на науката и понеже вие сте избрали да се готвите за големите задачи в света, искам да ви кажа какво за мен е образованието и защо то е важно. Вие можете днес да се възползвате от най-добрите възможности, които България дава за него. Не всеки знае на 12 години, че ще стане космонавт. Има и такива хора, но дори и те трябва да се подготвят да получат комплексни знания, за да могат да излетят в космоса. Много е важно обаче човек да разбира какви са перспективите на средата и да се възползва от това, което тя му осигурява. Модерният човек днес има, освен академично и фундаментално знание, умение за критично мислене, съзидателност и владее добре езици и комуникации. В професионалния жаргон днес модерното образование се нарича 4C модел. Critical Thinking, Creativity, Communication and Collaboration. И осмислянето на всеки един аспект от този образователен букет ви осигурява характеристиките и качествата, които ще ви позволят да правите по най-добър начин нещата, които избирате да правите. Светът днес е свързан и това ви дава възможности, но и поставя пред вас нови стандарти. Интернет средата ви позволява тук от Благоевград, от България, от Македония и Албания вие да реализирате своите идеи и тя да достигне своите кореспонденти в цял свят. Предполагам, че всички знаете, че едно момче на 17 години в Англия, Ник Далозио, продаде преди 2 дни за 17 милиона своята компания на Yahoo. Няма вече бариери, няма регламенти за това кой къде стои в йерархията. Новите лидери са тези, които имат идеи и те намират много лесен начин чрез новата среда на социална свързаност и да лансират своите идеи, но и да намерят своите кореспонденти. Трябва обаче да се готвите за това. Трябва да познавате различни инструменти в живота си. Трябва да владеете бизнес аспектите, но е добре вие да спортувате, да имате изкуство в знанията си, да правите най-разнообразни неща, за да имате различни гледни точки към света и към живота и към нещата, които правите. Тогава вие сте творци и сте съзидателни. Това ви трябва, за да бъдете успешни в глобалното състезание, което е, пак казвам, на новаторите. Това като знание и среда ще ви позволи вие на следващ етап да вземете решение да станете космонавт, но то ще бъде информирано решение, което ще ви позволи да излетите и да се върнете от космоса. А това е много важен аспект в пътя, защото ние обичаме и често се вдъхновяваме, но отработването, създаването на устойчиви механизми, това е друга много важна задача в бизнеса и тя предполага, разбира се, екосистема, за която днес много ще се говори в рамките на тази конференция, която да позволи идеята да бъде съпроводена, да бъде инкубирана, да бъде развита, да бъде финансирана, да намери своята пазарна реализация. Тук обаче аз говоря за тази устойчивост, която е вътре във вас.
устойчивост на личността, която ви позволява след вдъхновението вие да положите системни усилия и да намерите съюзниците, с които можете да доведете вашата идея, задача, предприятие до устойчив модел. Това е, което ние направихме в Hewlett Packard. Да ви дам още един пример от моя живот и път от България. В 2005-2006 година България не беше на инвестиционната карта на света. България, ние знаехме, че има талантливи момчета и момичета, но някак си това беше клубно знание, локално, местно. И с една група ентусиасти, Дани Томов беше един от тях, решихме да напишем стратегия за конкурентоспособност на България. И започнахме да пътуваме по света, да предлагаме, да представяме и да каним хората да дойдат да инвестират в България. Разбира се, те ни слушаха с симпатия и любопитство, но някак си от това не произтече някаква конкретна задача. Тогава аз за себе си казах, аз ако не успея да продам България в моята корпорация, която познавам като принципи, имам контакти хора, то тогава тази мисия ме прави мен не много легитимен участник в по-голямата задача. Трябва да ви кажа, че ми отне 2 години да позиционирам, продам заедно с моите колеги от български екип, заедно с партньорите ни от тогава Агенцията за инвестиции, България вътре в Hewlett Packard. 2 години. Не, че нямаше така симпатия и разбиране, но просто България не беше популярна дестинация. И след идването си, това беше вдъхновението, това беше голямата работа, това бяха многократните така срещи. Нямам време да ви разкажа цялата тази история. Тя е много приятна и симпатична. Свързана с така различни аспекти на предприемчивостта, за която аз исках да ви говоря. Как ние направихме така специални събития, годишнини, значими, за да можем да покажем не само таланта, но и в личен план да можем да достигнем до хората, които имаше да решават тези задачи. Но когато това решение се взе, аз това исках да ви кажа, имаше вдъхновение и имаше импулс за това, че специалното нещо се е случило. То обаче беше свързано с 2 години устойчива, 2 години изключително ценна и рутинна, невидима работа, за да може да се отработи до равнище такова, че България да стане наистина устойчив, значим център. Тези 2 години бяха изключително критични. Тези 2 години бяха години, в които ние трябваше да преодолеем негативността и липсата на доверие в водещи хора вътре в HP, че в България възможно нещо такова да се случи. Да бъдем 3 пъти по-добри от другите ни колеги, за да могат да се случват, да продължават да се инвестират и слагат позиции тук в България. И за този тип работа, за преодоляването на бариерите и за преодоляването на невидимите така трудности, ми се струва, че също е важно човек да мисли в своя си път. Днес България е един от 7-те центъра за отдалечени услуги на Hewlett Packard. В дейността има много
значими задачи. Има много предприемачески програми, които позволяват на хората, които работят тук, да постигат и достигат най-добри знания и да правят много бърза кариера вътре в корпорацията. Има много предприемчивост по отношение на това как да се решават по нов начин въпроси, които нямат непременно очевидното решение и които заедно дават нов авторитет на организацията ни. Така че в корпоративна среда също предприемачеството и предприемчивостта имат голямо значение. Те, разбира се, изглеждат като утвърдени модели, но всъщност тези модели идват като заряд и залог от едно място, което се счита за център за мека на предприемачеството. Централата на Хюлет-Пакард е в Пало Алто. Не знам дали знаете историята на компанията. През 1939 година две момчета в Станфордския университет на вашите години, Бил Хюлет и Дейв Пакард, в гаража си изработват един осцилатор, едно устройство и решават да направят компания. Имат $500 събрани помежду си. Хвърлят една монета, за да решат как се казва компанията, дали Хюлет Пакард или Пакард Хюлет в този гараж. И създават фирмата, след което тръгват да предлагат ценното устройство тук и там и Дисни им поръчва 5 устройства. Това е първата сделка и до ден днешен Дисни е един от нашите специални клиенти, които се ползват с голямо предимство в работата ни. Имаме с тях повече от 70 годишна близка колаборация. Днес пред този гараж има една голяма табела, един камък, на който пише: тук беше създадена Силиконовата долина. И от днешна гледна точка пожелавам ви да отидете на това място. Вие ще видите едно наистина уникално място. Това са 60 км, на които всички големи корпорации, всички големи имена в IT индустрията могат да бъдат видяни. Много от тези фирми все още имат своите централи, своите headquarters на територията на Станфордския университет. И връзката между академичността и бизнеса е изключително близка. Една истинска екосистема, в която млади хора като вас с добри идеи имат възможност да експериментират, да получават финансиране и да реализират идеите си в тази екосистема, която се нарича Силициева долина. Не знам дали ние ще успеем да направим в България Силициева долина, но със сигурност в момента има голям подем по отношение на това да бъдат изградени компонентите и да бъдат да се случат възможностите за хора като вас, за всички хора, които биха имали идеи, биха така били готови да ги реализират. Има правителствени политики, има механизми за финансиране на стартиращи компании, вие ще чуете днес за тях. Има също така добри практики, менторски програми, това нещо да се случи. Има голям интерес от външни партньори. Аз съм сигурна, че тук в залата стоят бъдещи създатели на нови идеи, които ще ви направят вас успешни и богати хора и ще дадат на средата край вас един допълнителен стимул за развитие. Какво обаче е важно? Дали е достатъчно човек
да бъде успешен в бизнеса и с какво се мери успеха, освен с креативността и също така с това да има предприемаческа култура. Успеха в един живот има много различни други измерения, за които ми се струва също важно да ви кажа. Добре е да следвате моделите, добре е да имате role models по пътя си, защото те ви дават вдъхновение и те ви дават знание за това какво още можете да създадете. Те са импулса, който ви позволява да разпознаете собствения си път. Вие обаче трябва да разберете на първо място кой човек сте вие самите, за да можете да реализирате собствената си задача. И когато работите в една среда, която е била щедра към вас, когато успеете да върнете обратно на обществото, да създадете възможности за другите, които са край вас и след вас, да получат част от това знание. Аз лично вярвам, че човек може да бъде успешен и удовлетворен само ако е заобиколен от среда на щастливи хора. Има много добри каузи. Тази сега е една такава, в която знанията за предприемачество се предават към тези, които имат потребност да ги направят. Има много други добри програми. Junior Achievement работи повече от 15 години тук за възпитаване на предприемачески умения. Има добри възможности за това човек да се образова в по-широк план и да върне на обществото в свои благотворителни участия. Аз знам и го чух в началото на нашата среща като възможност и философия и при вас. Това, което обаче прави истинския успех в живота е и каква е формулата на успеха, е един малко по-широк аспект. Не забравяйте, че ние сами асфалтираме успеха си в живота. Всеки един момент е важен. Всяка ваша постъпка днес е проекция за това какви хора ще бъдете утре. Името ви е най-важното нещо и единственото, което имате устойчиво. Единственото, върху което имате контрол. Така че днес на 20 вие мислете във всеки един момент за това какво е името ви и какъв е авторитета ви във вашата среда и в обществото. Трябва да бъдете почтени в бизнеса, ако очаквате средата да е почтена към вас. Тя не винаги ще бъде, но с вашето поведение вие променяте хората край вас и вие привличате такива, които да бъдат ваши съюзници. Също така е важно да споделяте. Да споделяте с другите хора, защото тогава интелекта и знанието се умножава. Не случайно, дори в предприемаческа среда, хората стоят близко един до друг, за да могат да развиват, да колаборират по отношение на свои нови идеи. Така се раждат големите, значимите неща. Споделянето обаче е също удовлетворението ви за това, че вие сте допринесли и вие сте разбран. Той има един друг аспект към комфорта на личността ни, който ни позволява да вървим напред убедено, че не сме сами по пътя си, дори да бъдем трендсетери. Разбира се, нещо, за което може би по-малко се говори днес, развивайте интелекта си отвъд рационалното знание.
все повече вашата способност във времето, вие да усещате средата край вас, да усещате хората, да развивате понякога идеи, които не непременно са подкрепени от очевидните обстоятелства, ще ви позволява да вървите напред. Доверявайте се на интуицията си. И тогава вие ще успеете да бъдете успешни и щастливи хора. В Поли каза в началото, че щастието е много важен фактор в живота. Аз също искам да го подчертая. В крайна сметка, независимо от това каква кариера ние правим и какъв тип цели си поставяме, ултимативната цел в живота на един човек е да бъде щастлив. И в щастието е нещо, което ние градим и носим със себе си. Ние трябва да му позволим да се развие и да ни даде средата, която да ни прави пълноценни хора. И когато говорим за щастието, е много важно да не забравяме един много важен компонент от живота ни. Това е любовта. Любовта, която ще ни позволи ние да обичаме на първо място себе си, но също така да даваме любов на хората край нас. Тогава ние можем да бъдем щастливи, да правим успешен бизнес и да имаме удовлетворителен живот. И понеже ни дали една генерация, аз си позволявам да споделя с вас неща, които някакси са кристализирали в моя път от моите 20 до сегашната ми възраст. Човек стартира обикновено ориентиран към прагматичните цели, да направи кариера, да направи пари, да бъде успешен, да получи своята среда, която би го издигнала на следващото равнище. Разбира се, че това са много важни неща, но с времето ти осмисляш, че ценностите имат и друго различно измерение. И аз затова говоря пред вас днес за този тип ценности. Правете в живота нещата, които обичате. Не всичко, не винаги това е възможно и не винаги обстоятелствата го предполагат, но винаги, когато имате възможност, избирайте да ги правите. Това ще ви позволи да имате заряд, който да храни творческите ви идеи и свободата да мислите и да живеете пълноценен и уважаван живот. И ако се обърнете към примерите на успешни хора, за които се сещате, вие ще видите, че свободата, практикуването на щастие в ежедневен порядък са били фундамента върху който хора като Ричард Брансън, който може би може да бъде назован като един от най-значимите примери за роден предприемач, за човек, който живее, създава, забавлява се и сътворява за света ежедневно или много често нови неща. Крайна сметка, живота му изглежда като едно забавление, което му позволява той да реализира идеи, в които вярва. Аз лично съм живяла живота си по подобен начин. Винаги съм правила нещата, които ми се е струвало, че ми носят вдъхновение. И винаги съм си тръгвала от там, където съм била в момента, в който ми се струвало, че става много комфортно.
Така че, ако тая рецепта ви се стори добра, аз лично мога да ви го препоръчам. Създавайте нови неща, които ви вдъхновяват и които ви карат да се чувствате специално, които ви дават енергия и подем, за да вървите напред. Но в момента, в който усетите, че коловоза е станал малко по-дълбок, така огледайте, вие сте вече готов за нещо различно и за ново житейско предизвикателство. В моя личен път, за който ви разказвам всъщност, аз направих точно това. Когато големия център тръгна и когато той имаше най-добрите показатели от тези, с които се сравняваше, аз реших, че имам нужда от нов житейски проект и поех съвсем от нула една дейност международна в Хюлет Пакърт, която създадох. Тя не съществуваше на практика в този формат. Управлявах в продължение на 4 години публичния сектор, бизнеса в публичния сектор в Централна и Източна Европа. Това са 27 държави от Русия до България. И всъщност в съвсем предприемачески контекст създадох заедно с екипа ми един изцяло нов модел, холистичен, за това как се управлява този бизнес. Той тръгна, реализира се на европейско ниво и тогава аз реших да приема ново предизвикателство. В момента управлявам за света в Emerging Markets подобен тип сегмент, който включва нови предизвикателства и нови моменти, и нови пазари, и нови менталитети, които трябва да бъдат ангажирани и осмислени като азиатския или латиноамериканския. И всъщност трябва да осигури прехода между Калифорния и предприемаческия дух с близкоисточната така притворност и така проблеми менталитетни и да достигне до азиатската притворност. Дали това е предприемачество, някой може би би го погледнал през друга перспектива. Аз лично мисля обаче, че предприемачеството е лично състояние. Ако ти се усещаш като новатор, ако ти създаваш и имаш своята способност да погледнеш на средата от друга перспектива и създадеш нещо, в което вярваш, ти си променил механизма, по който до вчера са се управлявали нещата, ти си предприемач. И аз съм убедена, че тук сред вас стоят много хора, които носят предприемаческия дух. Независимо какво избирате да правите в този живот, дали ще бъдете активни в бизнеса, дали ще бъдете хора, които ще управляват държави, дали ще изберете да посветите живота си на значими каузи или ще вървите в един друг път, рутинен. Запазете този дух на любопитство, запазете своето разбиране за това, че щастието е повече от това да имаме кариера и добра заплата и вие ще бъдете пълноценни хора. Тогава живота ви ще бъде... Тогава живота ви ще бъде не само старта, ще бъде стартъп. Ако имате въпроси, да, моля да ги зададете. Аз мога да говоря с вас за много неща. Стори ми се обаче, че е добре да споделя с вас една малка част от моя опит и
не само професионален, а и от гледна точка на ценностите, които са важни в живота. Питайте ме за всичко, за което се сещате. Искам само да ви помоля, когато само да дигате ръка при въпрос, имаме хора отстрани с бели тениски, които имат микрофони за вас, за да го направим по-лесно. Но моля ви, използвайте времето, за да зададете всички въпроси, които имате. Имаме време, не бързаме. Заповядайте. Помогнеш ли на човека горе вдясно? Много впечатляваща кариера. Може да споделиш с тези млади хора, кои са хората в последните 20 години, които така много ти помогнаха да израснеш и лично, и професионално? На различни етапи от живота различни хора са били стимул за мен. Аз споменах, че когато през 90-та година, може би ще ви я кажа на тая част от историята, аз бях млад инженер, бях работила 2 години и знаех, че не искам да продължа да правя тая работа в живота си. Не знаех как ще стане промяната, но имах вътрешна готовност за нея. И тогава един приятел ми каза, че в немска фирма търсят junior sales човек. И аз се вих на един конкурс, как изглеждаха конкурсите по това време. Срещата беше в един блок на третия етаж. Тогава нямаше офиси, освен в големите ВТО-та и в държавните предприятия. И аз отидох да се явя на интервю и по стълбите до първия етаж се бяха наредили едни момичета и момчета, които чакаха да ги срещнат тях. Дойде моя ред, избрахаме, поканихаме и аз всъщност така влезнах във външната търговия, за която исках да уча, но не бях някакси в формата, както ви казах по-рано. Всъщност, първият човек, който изигра голяма роля в това да ме стимулира и да промени мисленето ми, беше регионалният директор на въпросната фирма Хелиге, който ми каза на 25 години, когато аз нямах история, нямах опит, нямах самочувствието, което днес имам, той ми каза, тебе те бива и ти ще успееш. Това беше един такъв стимул, който ми даде импулс аз наистина да повярвам, че ме бива и мисля да успея в живота. Вторият такъв човек беше регионалният ни директор в Хюлет Пакърт, забележителна личност. Това беше един човек, който лично управляваше 25 милиарда долара, но беше селс менеджер в душата си. Той усещаше хората и усещаше обстоятелствата. Той ни е помогнал да направим много значими неща тук в България. Ще ви разкажа за един от тези примери. През 1998 година имаше един много важен конкурс за изработването на новите тогава документи за самоличност, новите паспорти в България. Той беше изключително важен, защото от успеха на тази система, на нейното заработване, зависеше в България дали да влезне в Шенгенската зона. Вие сте млади хора и нямате памет за това, но със сигурност вашите родители си спомнят как унизително всеки трябваше да се реди на едни опашки от 4 часа пред посолствата, за да получи виза, за да пътува в Европейския съюз, например, в европейските държави.
За този конкурс ставаше дума. И ние бяхме открили офиса ни една година преди това. Имахме екип от 12 човека, много малка беше групата. Нямахме никакъв опит значим. Но аз имах усещане, че това е тази задача, която ще ни помогне да сменим правилата, да позиционираме HP по нов начин. И разговарях с Питър Тестен, се казваше генералният ни директор на региона, и му казах: ние няма опит, има такъв голям конкурс, искаме да ни помогнеш с професионален project manager, който да подготви заедно с екипа ни документите за кандидатстване. И един англичанин дойде тук, той работи с нас 20 дни и дойде при мен и ми предостави един no-go report за този конкурс. И аз му казах go home, защото просто не беше това задачата му той да решава дали това е благоприятна или не на среда. Беше рисков конкурса, беше зле дефиниран всички тези неща, но ние трябваше да така, искахме да вървим напред. И тогава този въпросен мой менеджер, Питър Тестен, застана с авторитета си. Аз му се обадих и му казах: ние ще подадем оферта, независимо от това, че тя няма риск асесмент и всички тези неща, за които вие учите, и ако започнете работа в project management функция, ще, независимо в каква сфера в живота, вие ще имате тая професионална задача, независимо къде стоите в системата. Той тогава пое риск заедно с мен, но най-вече той го пое, защото той беше на високата позиция, за една оферта от 70 милиона, което за времето си и за днешно време бяха големи пари, ние да подадем този конкурс, да подадем документи. Спечелихме конкурса, Хюлет Пакърт направи за 8 месеца тази система, която изисква нормално повече от 2 години реализация на такъв проект. И България получи една година преди Румъния възможност за безвизово пътуване. Това в политически, в исторически, в национален план беше изключително важна задача. Тя не би се случила, ако нашия екип нямаше това новаторско мислене, ако ние не бяхме предприемчиви в работата си в българска среда и ако нямаше човек, който да ни подкрепи отгоре. И много други неща сме правили с Питър Тестен. Той е втора фигура, която в голяма степен е трасирала пътя ми. Има един друг човек, който смени перспективата ми за това какво означава да управляваш бизнес отвъд бизнес регламента и стандартите, е Карли Фиорина. Карли Фиорина беше CEO на Hewlett Packard допреди 5-6 години. Това е една жена, която е завършила философия и теология и която прави кариера обаче в телекомуникационната и в последствие IT индустрията. Тя, разбира се, познаваше азбуката на нашата професионална среда добре и имаше много сериозна менеджмент квалификация. Тя обаче беше специална с това, че имаше другата холистична гледна точка в живота. Имаше една дълбочина, която и позволяваше да си обяснява, да интерпретира и да ръководи това доста голямо предприятие. Hewlett Packard в момента има оборот от 150 милиарда долара. По това време те бяха 87. И през перспективата на това ти да разбираш философията на живота и изпращаш послания към света, които също съдържат духовната компонента. И ако аз маркирах съвсем накратко в моето представяне тези аспекти, то е защото аз вярвам, че
за да постигнеш големите неща в живота, независимо какви са те, ти трябва да имаш наред с академичното знание почтеността и чистотата си на човешко равнище по отношение и да имаш хигиена на отношение към живота и към хората край теб. Но трябва също така да разбираш и осмисляш генезиса на нещата, за да можеш да проектираш и планираш бъдещето. Така че това са трима души, за които в професионален план се сещам, че са така в голяма степен определили философията ми за бизнес, за управление, в голяма степен и за пълноценен живот. Има ли още въпроси? Имаме 3 минутки. Ако... Поли, заповядай. Благодаря. Знаеш, аз искам да те попитам, понеже човек през живота си работи с много хора. Когато попаднем в ситуация, в която създаден екип сме изградили нещо заедно, и то работи и се развива, и ние много вярваме в идеята. Приели сме хората от екипа си като много близки наши приятели, само че имаме различни визии за това как трябва да се случат нещата. Макар и да искаме с тях да продължим напред, какви всъщност са вариантите? Как би следвало човек да постъпи в тази посока? Аз мисля, че това е най-естествената и най-добрата ситуация в един екип. Самия факт, че се срещат различни гледни точки, различни концепции, означава, че няма авторитарност в екипа, независимо кой формално го ръководи, че има свобода на това да бъдат представени и застъпвани различни идеи. Няма еднозначна рецепта, но със сигурност е много важно да има диалог, в който да бъдат изслушани, осмислени различните гледни точки, различните за и против на всяка една ситуация и всички заедно да вземат решение и да се обединят по възможност консенсусно около него. Той изисква повече време, със сигурност отнема време ти. Той е процес както на групата заедно, така и в индивидуален план, защото човек, когато генерира една идея и е привързан към нея, много трудно извървява пътя да си позволи да се откаже от нея, защото емоционално е свързан. Винаги обаче е добре дори да си убеден, че твоята посока е вярната, по-скоро да отстъпиш част от идеята си в името на това екипа, другите хора да са копилоти в този процес. Така че с диалог и с търсене на обща платформа, в която всеки отстъпва по-малко от своите идеи. Това е начинът, по който върват напред нещата. Аз съм убедена, че добрите идеи намират пътя си, ако те извървяват така последователно своето си развитие, без да се създава противоборство. По-скоро този тип градеж е важния. Добре, благодаря. Изтече ни времето. Аз обаче, тъй като имам един интересен въпрос и искам да го задам, ще помоля само да съвсем набързо и накратко, че ни притиска времето все пак. Винаги съм искал да попитам какво трябва на компании като HP да отворят офиси извън София, примерно Благоевград. Има много, много млади хора тук, креативни хора, учещи IT. Аз се опитах да ви кажа колко време отнема на компании като HP да отворят офис в място като България.
Със сигурност Благоевград е много интересно на дестинация за компании. Аз не бих изключила и български добри и разбира се чужди да отворят свои филиали и да се възползват от интелекта, знанието, ерудицията, достъпа до квалифицирани млади хора тук. Разбира се, мащаба има значение и София, вероятно несправедливо, е мястото, в което се случват повечето от тези работни места, просто защото има голям брой млади хора и много университети, в които те учат и от които те естествено след това намират своя професионална реализация. Но Благоевград е прекрасно място за аутсорсинг или за откриване на дейности, които може би са малко по-малки, по-бутикови по мащаба си и изискват специализирани знания, без да изискват хиляди служители, защото града и територията няма капацитет да постигне, да осигури такъв обем работна ръка. Тъй, че ако вие искате да бъдете носители на това, на тая идея града ви да стане център на новата модерна индустрия, търсете контакти, както разбира се от страна на университета, но също и местната власт, търсете възможности за контакт с компании, които не непременно са с мащаба на Hewlett Packard, но са също така интересни и ефектни и добри като работодатели, които биха били заинтересовани от капацитета, който вашите два университета и региона предоставят. Със сигурност Благоевград е добро такова място. Добре, благодаря ви много. Много кратък въпрос, Янко Петров се казвам. Споменахте за едно абсурдно предложение 97-ма година към представител на HP. Какво всъщност ви накара да повярвате, че може да успеете, имайки предвид, меко казано, ситуацията за кая на чужди инвеститор в страната? Благодаря. Само искам да помоля това да бъде последния въпрос, защото трябва да продължиме. Благодаря. Според мен, и аз мисля, че се опитах да го кажа, човек, когато вярва в себе си, той умее да променя правилата, той умее да създава правилата. И със сигурност конюнктурата трябва да бъде обективно оценявана, но тя не трябва да бъде бариера за това ние да реализираме идеите, в които вярваме. Ние вярвахме, че в България има добра перспектива. Вярвахме, че България е несправедливо подценена и че таланта на хората тук не са разпознати, не се познават добре. И затова нищо не ни костваше да направим опита, да отидем и да говорим. По същия начин дойде и големия център тук. Ние отидохме в Калифорния с още 2-3 човека. Нищо не костваше. Ние имахме един час да продадем България на екзекютив борда. Така че вярата е нещо, което ние носим в себе си. Ние създаваме средата. Ние всички създаваме средата, в която живеем. Така че ако човек вярва в това какво той може да създаде, ако вярва в хората край себе си, ако смята, че има ресурс и капацитет да промени света край себе си, дори и да не знае всички отговори, да няма проекта до край в себе си, нещата се случват. И това, ако само това послание остане от днешния ни разговор, аз съм си свършила работата с тая среща днес. Благодарим ви много за отговора на този въпрос. Извинявайте.
Това е един малък жест от нашия екип, целият екип на стартъп. Заповядайте и ви благодарим отново. Много ви благодаря.